Thank you.
да ни спрете ефектите, може ли ли толкова? Благодаря. Искам от името на моя батко Ангел и на моята снаха Какани да благодаря на всички гости, които са ги уважили днес на абитуренския бал на тяхната дъщеричка Илияна. Благодарим ви, че дойдохте, че присъствате. Бъдете живи и здрави. Искам да изпея една песен. Тя е бална песен, балада на Ивана. И имам аз желанието Илияна да танцува с батко си. Знам, трябва да тръпваш, знам, че те боли. Аз може да плача, но ти се усмихни. Друг свят те очаква, други пътища. Не, няма да сляна, казва се съдба. И каквото мога и не мога ще ти дам.
Нелята ги учи, я поздравих и нелята дъщеричка Зузи. И за тя не ги и чуем. Yes.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Добър вечер на всички гости. Ще се позволя от името на директорката Илияна и от името на нейните родители Ангел и Анито да ви приветствам с добре дошли и да ви благодаря, че уважихте нейния празник. Нека тук да заповядат родителите на бидиректната Ангел и Анито. Така, давам думата на тях, да си, на бащата на абитуриентката на Ангел, да пожелай нещо на абитуриентката. Бащата пожелава на абитуриентката да е жива и здрава и много успех в живота. Така, всичко, което е днес на празника, ядене, пиене, оркестър, е от родителите на абитуриентката Ангел и Анито. Един специален подарък за родителите.
Издинка за спомен. Така, продължаваме нататък. Тук е чичото на битеретката. Бърни се на камерата. Интересната е някога да се пруга. Николай Иванев, отдържи и здрави. Иска да поиграе за интересната е Викичев. Димитричка. Редко.
Продължаваме нататък. Пойди, пудите, за да не скайте. Двайси, тридеси, четиридеси, петдесет, шестдесет, седемдесет. Седемдесет трябва от Леля Руби и Чичо Димчо от Шумен. Иска да заповядат тук на нейните деца. Десет трябва за оркестъра. Мине Николай. Продолжение следует...
Един много добър приятел на Ангел, Мустафа от Синя вода. Подарени подарък на абитуриентката. И той поръча на оркестъра някаква мелодия. Огнян от Големизор.
Ваня за оркестъра. Войчето Огнян и неговото семейство даряват 50 лева на абитуриентката. За живи и здрави. И иска неговите сестри да заповядат тук. И Ситьове също. Даме всички Ситьове, сестрите му, племените му. Браво!
Ана Салеха, магазинерката. 30 лева за магазинерката. Да е жива и здрава. Четирисетнева от Танзери семейството му. От Йонко, за живи и здрави. От Чандар, от Шумен. 60 лева за билетката. Браво! 2 лева за камерата. Ключен. И един ключен специално за Чандар. Ама да заповядам тога. Thank you.
Искате да танцувате, драпки, че е просто.
Поздравявам всички деца, ще помиш много сладяна роза за елементите на...
Konačan
Yeah.
silencio, te lo busco en mi sueño, que vino.